с следващата част и ние продължим нататък с крепни файловите системи. Ще ви показвам как да си пътишваме за един hard диск с една от по-известните програмки за пътишване на Linux. Няма да използваме най-известната, защото най-известната има много крапи юзер интерфейс. Тя се казва FDisk. Ще използваме нещо, което се казва CFDisk. Сега, трябва да видим първо какви физически дискове имаме на Grizzly, което се случва като отворим едно файлче. И в нашия случай това файлче ни показва, че имаме два хард диска, секунда, два хард диска, един се казва VDA, другия се казва VDB. Virtual Drive A и Virtual Drive B. VDA 1 има два партишена, първи и втори. Чули ли Data Recovery? Да учим Data Recovery, не, то ще ви дам един линк, който иска да се оправя. Нека си щупите Master Boot Record-а, тази програмка ви го оправя, доколкото е възможно. Така, CFDisk е нещо, което доста често се използва, когато имате по-малки хард дискчета. Много лаги това нещо, трябва да го видя защо. Така, FVDB. Така, Така изглежда нашия CD-диск. Показва ви, имате един хард диск, който се казва BDB, неговия размер е 25,7 гигабайта. Аз 24 го направих, то 25 го направих. Значи, казва ви колко глави има на този хард диск, колко трака има за един сектор и колко цилиндъра има на това нещо. Странно е, защото това е виртуален хард диск. Тези всички неща ги няма. Така, но реално това ви казва тази програмка. След това ви казва, в момента имате 25 гигабайта свободно пространство. Какво искате да направите? Да създадете нов primary, нов logical partition или да кенселнете. Кенсел, излизате от програмата. Натискаме Enter тук и това ни казва, искаш да направиш колко мегабайта partition. Нека да му кажем 500 мегабайта partition. Къде искаш да го сложиш, в началото или в края, забележете, че няма посредата. Няма как да се объркате. Така, правим го в началото. Автоматично то ни го направи с файлова система Linux. Не е направил файловата система, казва, че този partition ще би следвал да има файлова система, която е Linux. Този въпрос, извинявай, това сте факти не е дебайт, такива деца хляб на делят на 1024, няма 1000, не ли? Или не знам. Ще те извърш. Окей. Мегабайти. Майно, може да се правя. Не са мегабайта, защото това са мегабайти на 1000. Не е на 1024. Така. Може и да ви лъжа, съжалявам, проверете си документацията. Сега не сте и длъжни да го знаете това на Windows. Така. Направихме един партишън 500 мегабайта, който няма файлова система, просто направихме в Master Boot Record, току-що направихме един партишън, който ние бъде да бъде нов, първият партишън. След това искаме да си направим нов партишън, ето е тук е така, казваме нов партишън и му казваме, че искаме да направя да е logical, забежете, че няма да правя втори primary партишън, ще направя logical партишън. Който logical партишън, искам примерно да ми е 4000 мегабайта. Така, в началото да го направим и ето, той ми каза, имаме вече в Master Boot Record две неща. VDB 1 и VDB 5. Що VDB 5? Защото последния partition, който имате primary, четвъртия, е станал Extended Partition и в табличката в Master Boot Record, където записва начало и край на първи, начало и край на втори, начало и край на трети, начало и край на четвърти, в тази табличка сме написали начало и край за четвъртия ни партишън, който е Extended Partition. И в него сме направили един Logical Partition, т.е. след началото на четвъртия партишън в Master Boot Record сме дали Logical Partition. Там сме направили Entry, то Logical Partition започва тук и свършва 4 гигабайта по-нататък. И така ни остава свободно пространство. Ако това нещо го отворим в Partition Magic под Windows, примерно, това, което ще видите е, че реално ще имате три Partition общо. Ще имате първия Partition, а втория, този VDB 5, който виждате, ще бъде в едно друго квадратче, което ви е Extended Partition. Така,
след като ни направихме тия неща, имаме други опции, като например да екстендим диск спейса на този logical volume, който сме направили. Случайно няма да направим. И другото нещо, което очевидно можем да го изтрием, най-вероятно не искате да го изтриете. Да, кажи. А можем ли да имаме два logical partition, които да не са един до друг? Тоест, да имаме primary partition, logical, и после primary, и пак logical. Готово направих това, което ти попитах. Може да имаме да не са един до друг това logical, да, ето го, свободно пространство. Няма как, което е просто причина, че четвъртия е extended partition. Значи не, добре. Винаги са primary, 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 extended. Logical е в extended partition, който е в четвъртия. Четвъртия primary. Extended partition е primary partition. Просто го наричаме extended, то е просто причина, че вече в него има логически partition. Ако няма логически partition, си е primary, primary. Няма, няма други дефиниции. Разликата точно между primary и logical partition е това, че в logical-ите се намират в extended partition и ние знаем, че вътре трябва да прочетем първите 512 байта, за да разберем къде започва този partition. Да, аз човек може ли да разцепим extended partition в някакъв начин? Ето разцепихме. Extended partition-а го цепим с логически volume. Това е което правим. Логически партишън. Така, сега цялото това нещо, което направихме, все още нищо не се е случило на хард диск. Тоест, ако хората си мислят, че в този момент аз съм променил нещо на тази виртуална машина, не е така. Там промениха само на екрана. Това нещо трябва да го запишем на хард диск. И да го запишем на хард диск, обаче, това, което искам да направим е да сменим типа на файловите системи тук. И сега това ще го направим. Наистина ще го оправя това, че изнервящо. Така. Надолу. Type. Оп, ниме. Така. Type. Това са все типове файлови системи, които може да сложите на един partition. Забележете, че са по две буквички. И това е hex. Така. Еде, интервалче натискам. Така, след като минем всичките случая чак до FF различни типове, ние трябва да изберем какво ще правим. В случая, дайте да върнем на предното нещо. Escape, секунда, pack type. Така, ако искаме да направим нещо да е някои от тия партишени на партишени да го използваме за software write. Ето е тук е така, ще се появи не тук, на следващото. Linux write auto detector, ето го е тук RD. И казваме му тук, в момента типа му е 82, което 82 ни е Linux файлова система. Това го смееме на RD, Enter. И ето е това нещо, стана Linux logical, Linux write auto detector. Това искаме да го направим physical volume, съответно го правим 8E. 8E. Хоп, Linux LVM. Знаем, че на това partition ще има physical volume от LVM. Сега го направихме това цялото нещо, записваме операцията. Хоп. Искаме ли искаме? Ето в този момент, като натиснахме това копче, това, което се случи е, променихме 512 байта. Не сме изтрили нищо. Не сме създали нови партишън, които да изменят нещо на хард диска. Единственото са и 512 байта, които се намерят в началото на хард диска. Когато решите да си инсталирате Linux, обикновено това е нещо, което чупите винаги. Тоест, сега, записвате ли това и се е, ами го Windows folder, ами той беше и там в ния 512, и сега какво правим? И сега какво правим? Отговора го има на презентацията, защото няма сте първите, дето да удрят на този камък. Така, с
само че не на тази. Така. Не, не тази. Секунда, че... Тук ли беше? Да, тук беше. Да, търсите за едно нещо в интернет, което се казва тест диск на ATR Holder CG Security. Слагате софтуер, пускате го. Очевидно трябва да го пуснете вече на нещо друго. Или ако не сте ребутнали компютъра, е много готино, защото можете преди да си ребутнете компютъра, реално да го свалите софтуера и да си оправите мастър бутрекът. Ако вече сте ребутнали, голяма грешка, от тук нататък трябва да бутнете някакъв Live Linux. И от този Live Linux да си свалите тази програмка, да я стартирате и да я кажете, ей тук ми е хард диска, и тя ще обходи целия ви хард диск, да новия по-малък хард диска. И ще намери всички партишени, къде започват. Всеки един партишен. След това първо ще намери очевидно правила партишените ви. След това, като стигне до екстендета, ще почне да гледа в екстендета какви логически партишени има. И след това, като приключи с това цялото нещо, ви кажем, намериха и тук е тия партишени. Искаш ли да ги запиша? Внимавайте какво пишете там, защото отговорът е да или не. И ако напишете да, вече ще ви направя още веднъж мастър бут рекорда и оттам нататък най-вероятно няма да му оправя. Така че внимавайте какво е намерил. Много е гадно, ако на този хард диск сте имали RAW имиджи на виртуални машини. Защото те също имат партишени, които имат логически партишени и ще се появят едни други партишени, дето не сте знаем, че ги имате на хард диск. Така, това е с партишените. И продължаваме нататък. Това беше CF диска. Другите неща, как ще ги спомене. Но преди това искаме Митко да дойде да ни обясни за псевдофайловите системи. Може? Да. Имам въпрос. Да. Само един път, понеже след нали в логика там екстендия, който е всъщност те, които записвам в началото на всеки партишън. Нереално, когато написах на хай, той не мина ли да запише на екстендия, къде са логика на екстендия? Да. Ето това, значи ли, че изтрива информацията на него? 512 байта. Колко действа? 512 байта. Действа много. Това имам преди, че няма да загубиш толкова много. Не, най-много някаква част от една гола снимка на гаджето. Не е голям проблем. Не. Ще го произвести по някакъв начин. Надявам се. Псевдофайлови системи. Започваме малко наобратно, защото той ще ви обясни след това за файлови системи. Обаче псевдофайловите системи са доста по-елементарни за разбиране. И почваме малко отдалече. Какво става с лаптопа, сървъра или машината ви, когато изсвърши ранта? Някой има ли някаква проблема? Сега още в интернет. Слаб. Окей. Okay. Има едно нещо, което много хора не обичат, което се нарича слаб. SwapFS само по себе си е вид псевдофайлова система, след малко повече. Swap е нещо доста просто за разбиране. Когато на вашата машина, която има някаква операционна система, повечето поддържат Swap, най-вероятно почти всичките, честно казано, и свърши паметта. Тук говорим за RAM памет. И трябва да продължи по някакъв начин работата. Вашия компютър е доста умен и той знае кои части от това, което е кеширано в RAM паметта се използват често и кои не. Взима тези, които в момента не се използват толкова често, които не се адресират за последните N на брой минути и ги слага на диск, което е изключително бавна операция. Но това освобождава някаква част от RAM-та и позволява на вашия компютър да продължи да работи. Така, как разбираме, защото вие вече като системни администратори трябва да може да сами да изберете какъв да е размера на слапа. Как разбираме колко голям да си направим слапа? Тоест, какво място да дадем на операционната система да заделя, да взима от RAM-та и да слага на диск? Така, ето къси Keynotes. Ако имате по-малко 2 GB RAM, направете слаб партишена толкова голям, колкото ви е RAM-та. Защото 2 GB, обикновено до 2 GB, са разумен размер за нещо да сложите на диск. Преди малко ви казах, че това е изключително бавна операция. Ако имате супер много RAM, представете си първо 16 GB RAM, което е днес на доста. 256.
още повече, да са хората нямат 30 терабайта сторич в тях, нямат най-вероятно и 256 гигабайта RAM, някакво голямо пространство, 16 гигабайта нагоре, взимате това нещо и тръгвате да го записвате на диск. Това отнема изключително много време. Та, ако случайно се наложи операционната система да слатне някакво такова количество RAM на диска и вие сте и разрешили да го направи, това е изключително бавно, не се прави така. Мишката имате... блокира и почвате да чакате как докато се върти на диска да се запишат неща. Да, в някакъв момент чуете как почва цъка. Ако имате по-малко от 1 гигабайт, без никакъв проблем може да си удвоите слаб мястото, т.е. да го направите 2 гигабайта, като сторич на диска. И както казахме, ако имате повече от 4 даже пише тук, не е добра идея да давате много слаб. Ако имате наистина много RAM, нещо на 256 гигабайта, няма да видите машина, която има слаб въобще. Напълно валидно е да нямате слаб. Мога тук оставя в слайдите за Hibernate. Мога и аз да го обясня. Мога и аз да го обясня. Така. Ако вземете така и този лаптоп просто и го затворите, това, което прави вашия лаптоп е взима контента, който сте отворили в момента под формата на някакъв кеш и го слага в ръмта. И когато след това си отворите пак лаптопа, той просто зарежда тия неща от ръмта и вие продължавате да работите. Това е бърза операция. Обаче, ако вашия лаптоп постои така затворен повече време или експлицитно му кажете, че искате да хайбернетне, той взима тия неща и ги оставя на диск. И след това, когато отворите, е доста по-дълга процедурата да прочете отново всички тия неща и така нататък и да ги зареди и да ви покаже някакви неща. Така, затова, ако използвате Hibernate, си оставяте някакво, още това го направите почти колкото ви е голяма RAM паметра. Това е колкото RAM. Да, точно колкото е. Не знам, що служи по 10-20 мегабайта, за бог да пусти. Не, защото... Ей, там тия 10-20 мегабайта, ако нямате, язък ще записе всичко останало. Това е каоса. Има допълнителна техническа информация, която аз запиша. Супер. 1 мегабайт ще го стига, но аз съм заспехло. Така. Да, можете да използвате слаб разпределен между различни устройства, може да, извинявайте. Размерите на слаб върху SSD, като предборите, същите ли се като за картиска 5-6% по-бързо? Не, драстичен. Когато ти използваш SSD вместо нормален твърд диск, виждаш наистина значителен спийдъп, обаче разликата между 4 от RAM паметта и 4 от SSD и твърд диск е огромна. Да, може да си позволиш малко повече, обаче разликата в границите не е толкова голяма. 120 мегабайта в секунда. Ако имаш 10 гигабайта слаб и трябва да ги запишеш в момента на диска с 120 мегабайта, ще почакаш 10-15 минути, като отново можеш да мръднеш мишката. Слаба е хубаво нещо, когато можеш да си го позволиш да знаеш, че тая RAM няма да я ползваш толкова често. За апликейшени, които са cold storage, обаче имат, за база данни да изложиш слаб, едно от първите неща, което ще ни наруши перформанс. Машината може да се работи перфектно, а ти като сложиш слаб и до там с база данни. Така че за лаптоп слаб е базиран на тия неща или за виртуалка на тези неща, за голяма машина, сървър с повече RAM, никакъв слаб хора. Никакъв слаб, не дейте да правите глупости. Слапа не е като допълнително подсигуряване, т.е. ако имаме предостатъчно RAM, даже да имаме много слаб, не е проблем. Съответно, ако се запълни RAM-то и нямаме никакъв слаб, тогава е по-голям проблем, отколкото... Така си мислиш, но не е така. Значи, да, слапа е като резервиране на паметта, може да гледате така и реално кърнела, гледаш кърнела, да, настройка, това може да кажете. Доколко искате да ходи нещо в слапа, колко често да се пушва това слап и така нататък. Обаче, когато машината е по-голямо натоварване, разбирайте на макса на машината, когато говорим за мултикор машини, това е около 75% от цялото CPU, което имате, като си свършите рамта, обикновено имате lock contention за всяко едно нещо в тази памет. И когато решите и да пишете на hard диска, една от операциите, за да можете да направите нещо да пишете на hard диска, е да локирате една структурка в кърнела, която се казва BIO, която да кажем е 128 байта за всяко едно запишче, което трябва да направите минимално. И ако нямате 128 байта в момента, няма да може и да слабнете. Това е валиден казус, който буквално последните 4 години борим с
called kernel managed листа, а иначе това нещо боят от както има memory manager. Тоест, това е сериозен проблем, който бая сериозни глави не са решили. Ние за нас направихме гати хакерите, за да работят сървърите при такова това. Така че на лаптопа това, което се вижда винаги е мишката замръзва и в много случаите пъти по-лесно да натиснеш тъпия бутон и да рестартираш компютъра без шалтера, отколкото да чакаш половин час да се възстанови машината. Не се шегувам. На моя лаптоп е там се случва от Firefox и от Thunderbird. Не дай си Боже към. Извинявай само на коня. Long story short, assumption-а, че използваш Cypher Chat, когато се запълни цяла рамка, е грешен. Имаш Cypher, който контролира доколко цел какво речо искаш между рамки. Това не е ли реално? Точно така е. Проблема е, че на колко ти да го сложиш, в момента в който стигнеш на слапа, си много бавен, и за да се освободи памет, има едно жонглиране в кърнела, защото тя паметта не е, как си мислите вие, една памет е тая RAM всичката и делим я на 4 килобайта. Паметта ви има различни memory pages. От 4 килобайта, от 16 килобайта, от 8 килобайта, от 4 мегабайта. И тя е много разделена тая памет. И ако нямате точно такава памет, дето ви трябва примерно от 4 килобайта или от 8 мегабайта, имате сериозен проблем в момента. Чакайте да се освободи. За да се освободи, кърнела почва да пренарежда. Чакай, това ще го преместим, тук ще го преместим, за да можем мъничките като ги преместим да оставим малко за голямото. Та операция съм виждал на машина с 256 гигабайта RAM да отнема 1 час. На лаптопа ми същата тази операция съм виждал да отнема около 30 минути, като има напред, че лаптопа ми е с 8 гигабайта RAM. Така че не е сайза на паметта, което е проблема, фрагментацията, която се случва в нея. И memory manager се опитва да гия, ама вие му течете в повечето случаи. Слапа изобщо не е добро решение. Много внимателно, там има много трики неща, които може да направите, ама са едни писаници в кърна, които не искате да го знаете. Слаб ми се е повече. И да, може да сплитнете слапа между различни девайси, може да ползвате RAID-like стратегии, може да запълните първо едния диск, после другия, може да пишете първо на двата диска. Но предположение, че мога току-що по-куча слап не се ползва, това са някакви тотално излишни неща, няма говори в момента. Има хора, които настояват слап да се ползва, тогава задължително гледате да се направите слапа на два отделни хард диска, така че да може да пишете на двата хард диска едновременно. Поне са два пъти по-бързо. Така, псевдофайлови системи. Сега, файловата система, не само в Linux, по принцип в компютърния свят, е една абстракция, която на ниво операционна система организира по някакъв начин файловете в дадена директория и съответни директории. Представете, че имате едно дърво, в зависимост от това, кое е файловата система, имате различна абстракция на организация, на менажиране, на репрезентация и т.н. на файловете. Представете си някакъв underlying софтуер, който организира всякакви файлове. Сега, защо започнахме обаче от псевдофайловите системи? Псевдофайловите системи, за разлика от файловите системи, за които се малко ще говори, където е доста дълбока история, са просто, те не са това, което виждате тук листнато. Първо, имате нещо, което се казва slash proc. Предполагам, повечето от вас знаят, че става въпрос за директорията, която се казва proc. Дори да не знаете, след малко ще разберете, така не че. Вътре това не са реално файлове. Това се казва псевдофайлови системи. Това са просто репрезентации на неща, които кърнела предоставя на user space. Има някакъв интерфейс, който чете някакво инфо от кърнела и го предоставя на вас като потребители. И реално това обаче не са файлове. Това са неща, които четат директно от RAM-та. И директно се експозват до крайния потребител от кърнела. Така, сега е тук на вашето гризли, което не е много респонсив в момента. Не, ти си няколко пътенки. Супер! Прок. Така. Виждаме всички неща, които са листнати в Keynotes, които видяхте преди малко, плюс още някои. Като може да разгледаме някакъв произволен файл, първо може да видим какво има в CPU Info. CPU info
е един файл, който се използва, т.е. извинявам се, отново не е файл. Това е информация, която се използва от кърнела за процесора, който има в момента на вашата машина. Това е какво? Pentium 2. Тъй като виртуална машина мога да си избера какъв да е процесора, така съм Pentium 2. На принцип може да видите някакви неща като отдела на процесора, колко ядра има, на каква честота работи, колко е голямата на кеша, на Layer 1, на Layer 2. Тук най-врат няма за Layer 1 или Layer 2. Така, няма значение. Просто това е някаква информация за процесора, която кърнел ви предоставя да използвате. Тази информация за повечето файлове е close to real time. Имаме нещо, което се казва правилно. Може ли да покажа някои неща? Да. Този red flag, дай ме долу. Този red flag е изключително важен. Това ми казва какво поддържа вашия процесор. Това е информация, която кърнел знае, базирано на тази информация, използва оптимизации. Също тази информация е важна, когато компилирате някакъв софтуер, за да използвате оптимизациите, които има вашия процесор. Примерно, 486 процесор може да няма memory manager и да му трябва допълнителен. Тук би било записано дали има memory manager или няма. Нашия Pentium процесор тук, който използваме, използва някакви неща, това SSA и SSA2, което дефинира регистрите на самия процесор, какви ще бъдат. Сега има много информация тук за самия процесор в момента. Тоест, това ви е директно достъп до кърнела, какво той вижда, за да можете вие да знаете същото нещо. Така, окей. Okay. Имаме... Така, имаме друг файл, който се казва meminfo, който ви предоставя информация за това какво се случва в момента с паметта на вашата машина. Има информация за това каква част не е кеширана, каква част е в буфери, колко е свободна, колко имате по принцип като цяло. Всичко надолу е... Не мисля, че има смисъл в момента, говорим за него. Да, това е разцепено как okay. Кърнало си разцепил паметта, имате някакви неща. Така, имате много такива файла в прок. Защо? Подявате някой би искал да има нещо подобно. Има много голяма част от софтуера на Linux, която изисква използването на подобна информация. И е много по-удобно да вземеш тази виртуална файлова система, която се казва PROCFS, и просто да използваш съдържанието на тези файлове, да го паснеш по някакъв начин и да го покажеш на човек. Например, това в момента, което виждате в meminfo, без никакъв проблем някаква част от него мога да видя, ако използвам free командата. Free командата просто използва PROC meminfo и ви показва структурирано колко памет имате, колко е заета, колко е свободна, колко е кеширана и така нататък. И в някакъв момент може да ви се наложи да пишете софтуер, който изисква експозната информация от кърнела в PROCFS. Има и други такива псевдофайлови системи, например SIS. В SIS са много голяма част от това, което виждате в момента в SIS, преди доста време, най-вероятно преди да се родина, е било в PROC. Но са решили в някакъв момент хардверното инфо от PROC да го изместят в отделна виртуална или псевдофайлова система, като тук има някакви неща като... Дай на хоста. А? Control Shift и на... Дай на settings. Окей, си имаш профил за презентации, човек. Да, и сега вече отиваме. В SIS имаме Power. В... Окей, тук е нещо интересно. Какво интересно му покажа от тук? Записките са... Да, окей, SysFS. Окей, това е интересно. Това тотално не е интересно. Както и да е, в SIS имате някаква хардуерна информация. Има, ако вие сетъпнате правилно машината и ако хардуера го поддържа, имате инфо в момента за някакви термални датчици, каква е температурата на нещо хикс, имате понякога обороти на вентилатори, на процесори, тък, на дискове, охлаждане, всякакви такива неща. Най-често в SIS са свързани нещата с хардуер, отново повтарям. Така. И контрол на драйверите на кърнела. Това не е интересно. Така. Последното нещо, което ще споменем, също така искам да ви кажа, че стандартно в повечето дистрибуции има страшно много псевдо
файлови системи. Доста са useful, просто не, в момента няма да занимаваме с много тях. Последната, която споменаваме тук, е TomoPFS. TomoPFS е, може би, най-трудна за разбиране като защо по дяволите имаме нужда от това, но е доста useful. TomoPFS-овата система е файлова система, която нещата, които слагате вътре, пресистват само в ръмта. Което значи, че в момента, в който тази файлова система изчезне, например след ребут на вашата машина, тези файлове също изчезват. Нещата, те се казва TMP, защото е temporary. Нещата вътре не са консистентни с спрямо маунтването, анмаунтването, създаването и махането на TMPFS. Там се слагат неща за временно ползване. Интересен факт е, че нещата от TMPFS, тъй като са във вашата виртуална памет, могат да бъдат изслабвани. Което е малко кофти, затова това е също още нещо, с което може да не играете с слапа. Ако сте си сетъпнали TMPFS-а по някакъв кофти начин, може да слапнете много голяма част от него на диска. Защо е useful, за какво се ползва, без да навлизам в някаква много голяма конкретика, понеже има някои неща като shared memory и така нататък, за които това е useful. TMPFS-а имате някакъв софтуер, който при стартиране на софтуера и в lifetime cycle на софтуера създава някакви temporary файлове, сокети, всякакви такива неща. Добра практика е те да бъдат слагани в TMPFS, за да са темпори, защото те са свързани конкретно с този цикъл на живот на софтуера. За друг пример, който не навлиза в някакви много дълбоки обяснения, не се сещам, честно казвам. Ако ми трябва много бъде сторич, стане. не правете така, не го ползвайте за сторич. Да, не правете така. Да, може би е ред на краси да обясня за файловите системи. Как не плък файлов систем? Добре. Как? Така, ето го ентрито на Краси. Казваме ли се това, кое е псевдофайлова система? Псевдофайлова система? Като директория, в смисъл, където сме сложили, примерно, и се води TMPFS, когато да е добро. Псевдофайловата система, както споменах, всяка псевдофайлова система има свой собствен начин на работа. Това е просто, това са просто данни, които получаваш от някакво място, обикновено кърнала, които се използват на теб в user space и ти можеш да ги ползваш. Тези неща, които са в псевдофайловите системи, не са реални файлове, те са просто някакви данни, които са структуризирани като файлове. Моля? Зависи от файлова. Да, зависи. Всяка псевдофайлова система си има собствен начин на работа. TMPFS е само нужната, обаче TMPFS, това е реално достъп до кърна опамента. Така че да, в рамта съм, малко е ифи. Коя директория е част от TMPFS? В която се монтира TMPFS, тя е част от TMPFS, всичко навътре. Сега първо, Краси много не иска да почва тук, не само ще ви го спомена и после ще се върна няколко стъпки назад. По Cloud Systems имаме описание на всички файлови системи, с които можем да работим. Файлът е разделен на две клонки. Първата клонка е Node. Нещо го виждам, но вярвайте ми така е. Код пише Node. Това означава, че тази файлова система няма нужда от специален блок девайс върху, който да бъде локиран. Втората клонка е името на самата файлова система. Така, сега, много крачки назад. Това, което ми се иска да ви обясня, е структурата на файлова система. Ще се фокусирам върху X4. Точно неща, които говорих, са верни с други файлови системи. Ако много се объркам, мориш помалко. Всички знаем какво е файлова система. Това е някаква абстракция, която ни предоставя лесен начин да боравим с файлове. Какви файлове, регуляр файлове, директории и по някакъв начин да запазваме някаква метаинформация за тях. Тук ще ми трябва маркер. Имаме ли маркер? Не. Но тъп. Какво ти трябва? Може да взема тук. Какво ти тя? Контролирам по същата тема. Да. Файлът система е една структура. Добър въпрос е върху какво пазим тази структура, т.е. върху какво правим файлови системи. Втората отговор е правим файлови системи върху блок девайси. Какво е блок девайс? Ще се запознаем някой след това на по-напред в бъдещето. А, ти другата картинка искаш. Точно. Ето това.
Да, но с малко ще имам дневно. Добре. Това, което ще направя, е да итерирам ниво по ниво, обяснявайки ви каква от система, каква е структура. Можем да кажем, че имаме две основни части. Superblock и част, която е заделена за Databox. В Superblock пазим две важни неща. Това не е Superblock, това не е частта за Databox. Superblock пазим метаинформация за това каква е файловата система и пазим една таблица, която се нарича inode table. Какво има в inode table? Много inode. Какво е inode? Важно, ще обясни малко по-късно. Това не е Superblock частта. Databox частта е разделена на Databox групи. Това е просто някаква логическа абстракция, да някакъв логически юнит. Има листика колко Databox групи да имате и колко Databox да има в тях. Тази листика ще ви изложа каква беше, но лесно можете да си проверите в интернет или мога да кажа. Не, аз знам, но изобщо не тя. Има някаква листика. Superblock е нещо много essential за файловата система. Пази много важна информация. И би било много неприятно, ако по някакъв начин се кръпне този Superblock. Затова в началото на всяка Databox група се пази копия на Superblock. Окей? Ето тази информация тук. Имате в началото на всяка една група. Окей, keep in mind, че колонките, които рисувам, не са пропорционални, не отговарят на реалността. Superblock де факто е доста малко структура. Databox групите са разделени на Databox. Какво правят те, ще разберем малко по-късно. За момент е важно да запомним два термина, inode и Databox. Много ще обясним какво правят те. So far, имате ли някакви въпроси? Давай. Казвам, че файловата система не създава върху блок девайси. Може само един пример за такъв блок девайси? Едно. Може и DevSA, да, ама... Няма да направя фонстен върху. Да. Окей. Блок девайсът ви е абстракция за хард диск. Защо абстракция? Защото не всички блок девайси съответстват на хард диск. Приемете, че... Да, окей, абстракция за хард диск е възможно е да го обясним. Така, фън факт, имам навика да си водя записки, по които да говоря. Съветвам ви да правите същото. И само да продължа какво говорим сега. Така. От гледна точка на файловата система имате имена, т.е. имате някакви пътища. От гледна точка на операционната ви система имате inode. Какво значи това? Когато създадете някакъв файл, този файл абсолютно винаги се асоциира с точно един inode. В inode се пази информация за файл, някаква метаинформация. Примерно, кой е owner на този файл, коя е групата на този файл, какви са permissions на този файл, ATM, ще обясним по-късно какви са тези тайнове. И също така се пази самия контент на файла. Как се пази контента на файла? В inode, като структура, имат едни test pointer-а. Тези test pointer-а, въпреки че pointer май не е правилната книжка. Не, в никакъв случай. Нещо като pointer-и. Имате адреси на мястото на хард диска. Имате адреси. Тези адреси са адреси на дейтаблокове. В тези дейтаблокове де факто пазят съдържанието на файловете. Имаме три филда в inode, които са малко по-специални. Казахме, че имаме 10 адреса на дейтаблокове. 11-тият там, което би трябвало да запазим 11-ят адрес на DataBlock, не пазим адрес на DataBlock, в който има информация, а пазим адрес на DataBlock, в който пазим адреси на други DataBlockове. Колко от вас не загубяха тук? Страхотно. Сега тук има една много готина картинка. Ето ми е чисто от inode, която отговаря за това да запазим съдържанието на файла. Първите няколко клетки от тук сочат директно към дейтаблокове. Окей? Това е един дейтаблок от тук, един дейтаблок от тук. Това е фарсово.
11-та клетка е много по-специална. Тя сочи към indirect data block, мисля, че е термин, какво има ако греша. Това е такова. Някакъв data block, отново тук, чието съдържание не трябва да интерпретираме като съдържание на файла, а като поредица от адреси на други data блокове, които съдържат съдържанието на файла. So far, so good. Аз сега обясни защо. Защо? Защото в iNode, който е фиксирана структура, има място за 10 адреса на data блокове. Всеки data блок има ограничена големина. Фиксирана големина, която ще ви изложа колко е, мори давай. Примерно. 1 килобайт, 4 килобайта, 2 килобайта, 4 килобайта, зависимо с как си форматирал файловата система. Да речем примерно, че е 4 килобайта. Това би било страшно ограничение на това колко голям може да ни бъде файл. Ограничението било 4 по 10, 40 килобайта. За да избегнем този limitation, правим магията с indirect data pointer. Да речем, че един data block е голям 4-ка. Всеки един от адресите на data блоковете е голям по 4 байта. Това означава, че в един data блок можем да запишем адресите на още 1000 други data блока. Това ни трябва възможността, ако използвам 11-ят блок от iNode като референция към data блок, който държи други, държи адреси на други data блокове, да се увеличим страшно много размера на файла. 12-ят държи 12-ят адрес в iNode държи адреса на data блок, чието съдържание интерпретираме като адреси на data блокове, които държат адреси. So far, so good? Okay, да. Да. Тези data блокове, които са директно продължават, се предават от един на друг, те са еднаква големина ли са? Всеки data блок е с еднаква големина спрямо останалите. Отговарят ли на въпроса? Да. И тази големина ти я дефинираш, когато създаваш файловата система. Да. Имаш въпрос? Ами да, в случая ли са 11 или 12, защото го казваш така се едно, на всяка ли са 11 или 12? Говорим за X3 и 4 файлови системи. А, значи винаги са 11 или 12? Да. Така, имаме и 13, който 13 е адрес на data block, който държи адрес от типа на 12-я помните, на 12-я адрес. Това чатнахте ли го? Не. Окей, моля? Окей, Трон Пойнтер е добра аналогия. Точно така. Общо имаме пак ескатимка. Имаме... Не знам, казвам картинката. Добре, хейми. Искаш аз да обясня това? Разбрахте ли файловата система как работи? Кой не разбра? Мога да дигнете ръце, за да знаем дали да го обясняваме още веднъж. Един, двама, три е добре, иначе го обясним. Айде се смеем. Това е картинка, това вчера си го говорихме с Краси и аз се сетих, че това е най-добрият начин да ви покажем файловата система. Суперблоковете е ясно. През някакво време трябва да имаме суперблокчета, за да може като замине хард диска, първият суперблок като изчезна, да може да подчиним следващия. Той има същата дейта като първия, съответно може да рекламаме файловата система. Това е идеята да ги имаме повече. Обаче, какво имаме в суперблока? Суперблока имаме и тази табличка. Това ни е iNode Table. Всяко едно квадратче, тук е един iNode. Този iNode сочи дейта. Тук това са дейта блокчета. Когато правим файловата система, да кажем всяко едно от тия блокчета е по 4 капина. То тогава това iNode сочи някакви блокчета, не така. Този iNode сочи и тия 3 блокчета в случая. Синичко това iNode, че ето тук е така, сами да, двете сини дейта блокчета. Да? Не, идеята е, суперблока е табличката с iNode. Това е суперблока. И тъй като той е изключително важен, без тази таблица ти не знаеш кои блокчета, кой е файл са. Това е проблем, не? Без тази таблица това изчезва. Това файловата система и NTFS в първите години имаше само една табличка такава с iNode. И тази табличка, като ти изчезне, а тя е малка, тя е няколко мегабайта, като изчезне,
язък, че имаш тия данни на хард диска, защото не знаеш къде започва един файл, къде свършва един файл. Това е проблема. И така, това, което правим е, тая таблица суперблока я копираме през някакво време. Това време, през някакво пространство на хард диска. Това пространство е една евристика, както каза Краси, която се смята базирано на това колко ти е голям партишън, колко ти е голям блок сайза, който ще направиш, и се разделя пропорционално на да го имаш примерно 10-20 пъти да го имаш този суперблок, така че където да се кръпне на хард диска физически, ти можеш да рекавърнеш от някои от другите суперблокове. Това е идеята. Да? Да. Като има оптимизация за това, защото иначе сикваш всеки път и има много сериозни проблеми. Така, сега, суперблока ни е тази таблица. Това са ни I-Node. Един I-Node може да сочи continuous блокчета или да сочи non-continuous блокчета. Като например, ето да кажем, че това е I-Node и ни сочи само лилавичките, тези лилавички и после и тези лилавички и тук е така. Това са вече, както виждаме, 7 блокчета, data блокчета. Когато искаме да направим по-голям файл, трябва да имаме повече блокчета. Само че файл-нод ще имаме само за 10 място. Това ползване следващия адрес, да може да адресираме някакво блокче, което записваме кои са другите блокчета, които трябва да използваме. Ясно? I-Node има името на файла, размера на файла и кои са блокчетата на файловата система. Сега създаването на файла е много трики бизнес така. Създаването на файл без да има контент е създаване на I-Node в I-Node таблицата, в SuperBot. Обаче, за първ път, когато почнеш да пишеш някакъв контент в този файл, в съответното I-Node трябва да посочиш кое data блокче ще бъде използвано за записването на тази дейта. Това стана ли ясно? Самия файл, като го създадеш, като му кажеш само това име Пешо, нашия велик файл Пешо, това файлче, ако няма никакъв контент, празно е, не си записал нищо в него, то си направил си open и си направил close, то тогава си направил файл. Обаче това е само I-Node, който е празен, защото няма никаква дейта в него. И когато за първ път запишеш някаква дейта, файловата система трябва да каже то I-Node да добави в първия му дейта блок, кой е дейта блока, на който ще се запише дейта. Работа на файловата система е да организира така тия блокчета, че да можеш да запишеш много бързо, ефективно и коректно данните на хард диска и после да можеш да си намериш назад. Отговорих ли ти или има нужда от още? Добре. Един файл, един I-Node файл. Файла в началото, когато няма дейта, е само един I-Node. В момента, в който този файл стане по-голям от 10-те блокчета, които можеш да блокираш, вече става повече I-Node, защото иначе имаш нов I-Node, който трябва да ти сочи блокчета. Добре, нещо, което се пишем да стигне, какво става, трябва да се издаваме? Ако трябва да си ресайзнеш файловата система? Суперблока. Суперблока не го ресайзнеш. Суперблока просто добавяш нови. Идеята е точно това, как че трики е с записването. Идеята е, че този суперблок не е копия изцяло, а е добавка. Тук в края на суперблока пише къде е следващия, в който продължаваш. Обаче имаш една броя копия на цялото това нещо със сигурност. И това е, може да го дефинираш при създаването на файловата система, като и N равно на 1 е много лоша идея. Той автоматично си смята колко да бъдат тези N копия и как да разцепи да направи да задели суперблокчета, така че да имаш части от I-Node таблицата на всяка епока диска, а не на едно място. Така отговорих ли? Имаш ли още въпроси? Добре. Тази метадата къде съществува? Ето е така, в суперблок. Но едно блокче от метадатата отваря на някакви... Не, едно блокче от там е едно I-Node в таблицата. Това е нормално
примерно като екселска таблица е това. В тази таблица, тук в това блокче ти пишеш. Фалс казва Пешо. И следващото нещо, което пишеш е Пешо има дейта, която съм е сложил на другата ми таблица, която ми е хард диска вече. От тук до тук. Като казваш в това блокче, в това блокче, в това блокче. Тази таблица е акаунтинг на всичко аудитор. Е, казва кой файл, къде си намира, колко дейта използва. Така, супер блока има най-нововете, сочиш към дейта блока. Да. Файловете, как се разгледат там, смисъл дейта блока има информация, къде започваш да извършваш файловете? Не, само файлов таблицата четеш тази информация. Тоест, имаш супер блок, супер блока имаш iNode, в iNode пише това името на файла, и след това пише кои са му дейта на една част. iNode съответства ли на един файл или... В началото, да. Когато имаш по-голям файл, повече iNode се локира, защото трябва да ти локира повече дейта блокче. Добре, ама ние нямахме ли 10 полета и там 13 полета, колко всъщност не и после имат някакво чувство не свършат. Идеята е, че тук един iNode може да се сочи към следващия. За да знае, че това е продължение на файла. Просто iNode там се продължава. След малко с хардлинг, които ще го поставят, надявам се. Суперблокът може ли да расте или в началото се създава статичен размер? Суперблокът е винаги статичен размер и той се алокира на регулярно място в файловата система, но по-хард диска. За да може да продължава и има цялото... Ако имаме тук... Ако суперблокът ни е примерно 10 мегабайта, в него ние можем да съберем N на брой iNode по, да кажем, че е 512 байта един iNode. Не съм сигурен, повече може би, като гледахме вчера структурата на сетора да е по-голяма. Идеята е, че ти правиш това, което са максимум броя iNode и този супер блок го разделяш на няколко части, след което го копираш. Тоест, ти ако имаш 10 мегабайта супер блок, имаш първия мегабайт тук, втория мегабайт тук. И така до 10-я мегабайт през равно място. Не както се вижда тук, през равно място трябва да бъде това нещо. След това, като си напълнил първия път, копираш още едно нещо. И това копиране, както казах, е едно плюс едно. Като пак има евристика, зависимо с колко ти е голяма файловата система, колко пъти ще се копира самия супер блок. Но ти от началото, когато създадеш файловата система, имаш пълният на суперблок. Да, той може да бъде ресайзван, като ресайзван се случва, като просто добавиш още суперблокчета и ги налипнеш. Т.е. края на този го липнеш към следващия. И това има тул, който го прави автоматично. Добавяш повече място в партишена, на екстендваш логика ворова, пускаш тула и той вижда къде е последният суперблок. Казва сега там, където вече няма нищо на края в суперблока, казва сега те линквам към следващия. Това означава ли, че суперблокът, размерът и колко мой голям таблицата всъщност на iNode-ите се определя от колко отделни iNode-а може да се следи диска от пространството, което може да се следи като отделни. Суперблока или по-скоро трябва да го гледаме така. Броя на всички iNode-и в файловата система се определя от две неща. Размера на целия partition и размера на минималния сайз за файл. В презентацията ви показвате 1 килобайт, 2 килобайта или 4 килобайта. Т.е. това е минималното нещо, което е структурата на вашата файлова система. Ако можеш да сложиш 1 милион файлчета по 1 килобайт, към тях ти добавяш 1 милион 512 байта ми ентрита за iNode-ите, плюс сайза на метадейтата на самия суперблок и копието на суперблока. Затова, когато имате 1 терабайт хард диск и го направите файлова система, не получавате 1 терабайт данни, да може да пишете. Защото файловата система и тия таблици, те самите таблици заемат място, разбирате, които трябва да заберете за тях. iNode-ите, това е трикичеството, когато се скраси малко и избистахме вчера. Можете, аз явно ползвам на няколко места, файлова система, която има повече iNode-и, по-голяма е тази таблица, отколкото има дейта блокчета е тук, които могат да бъдат алокирани. Има причина това да се случи и след малко аз ще го обясни. Но идеята е, че това вие може да го направите при създаването на файловата система, не може да го промените, защото трябва да кажете, това iNode count се смята базирано на колко ти е голям сайзър и колко ти е голям
минимал блок сайт на файловата система. Добре, последно. Признавам каза, че като създадем едно файл, ако той е празен, не му задерва никакви дата блокове. Да. Това означава, че ако ще направят 10 000 празни файла, те не са задели нито един блок, но не задерват тайнодите. Точно така. Че не ползват данни. Абсолютно. Има директно DOS атака, така на сървъри. Ако нямаш квота на файловата система, отиваш, ние сме виждали такива клиенти, даже които се опитват да го направят. Лошо за тях, не? За нас нищо не е. Да, запълниш ли тази таблица, не можеш да локираш нито един от другите блок, на блокове. Тоест, ако няма някакви лимити за клиентите, пълниш таблицата, са да наспят. Да, се. Можеш да апдейтваш файлове, които вече са създадени, но не можеш да създаваш нови файлове. Трябва да изтриеш, преди да можеш да създадеш. Тук имаш ли? Как блока файли се води? Всичко това е само структура на самия хард диск. Тоест, тук нямаме файлове все още, тук е, имаме таблица, в която се записваме къде ще, как ще се казва файлчето, което е тия три блока. Взимаме от така. Представете си го, отивате и си купувате три ябълки от магазина. Тези три ябълки искате да ги сложите в една касетка. След това отивате и си купувате три круши, ги слагате в друга касетка. Важното нещо сега е, ако ги гледаме само отстрани и не виждаме ябълките, да разберем кое е ябълки и кое е круши. Касетката е наша айнот. На касетката ние сме написали ябълки, на другата круши. А в айнота ние записваме името на файла има и вътре къде, са, къде му е контента. Ябълките къде са? Назад в касетката, на трета касетката. Това е идеята. Не е перфектната аналогия, но поне разбирате какво е айнот. Добре, други въпроси? Така, ще си това синхронизацията между двете копия на таблиците. Това ще го прави вътре файловата система, зависи от файловата система. В случая на X4, това ще се надявам, че ще ни обясни какво е джърно. И нямаш ли да обясняваш? Има файлове. Да, но идеята е, че това се случва в драйвера на файловата система. Кърнел знае как да направи така, че всичките копия да бъдат в един момент от времето вярва. Но този един момент от времето е малко, мога вейгли да го дефинирам, защото в кърнела това е доста рейси. Зависи много от колко кора имаш в момента, колко хардиска имаш, как точно се пише. Изобщо не е тривиална задача. Не? Но има начин и се го измислили и работи. Отзад ли беше въпрос? Да, какво е ИТО? Какво е ИТО? Е сега Identification Number е това цялото нещо и съответно Identification Node в файловата система, не в файловата система. Говорим от къде идва iNode, мисля, че има дискусии по въпроса. Зависи сега, защото първата X файлова система е копия от Minix, Tannenbaum има една дефиниция за iNode. Други, ако вземеш UFS на BSD-тата, iNode, не, тогава хората са имали друго мнение за ИТО и сега вече имаме трето, така че зависи на кой питаш в общи линии. Да? В iNode ли се пази това, което има към даден файл? Да. Към Тъм. Може ви обясни как се пази съдържанието на един файл? В iNode, освен съдържанието, се пази мета информация за един файл. Каква мета информация се пази, колко му е големината, кой е owner на този файл, коя е групата на този файл и едни три времена. Uptime, settime и mtime. Uptime е времето, когато за последно този файл е бил достъпван. Разбирате, отварям. Mtime е времето на последния modification. Само секунда, че mtime и settime да ги бъркам. Така, под modification разбираме промяна на съдържанието на файла, а set time е change time. Това е промяна на съдържанието на файла и метаинформация на файла. Окей? Okay? Така, има два типа файла, които са малко по-специфични. Един е symlink, другия е картlink. Това е перфектно момент да ги обясним и ще почнем от по-лесния. Какво е symlink? Symlink е специален файл, който сочи към друг файл. Сочи, разбирайте, препратка, шок, като в Windows света, нещо подобно.
В съдържанието на симлинка се записва път, в файловата система, по който път като мине, ще стигнем до файла, който сочим. Примерно, употреба на симлинка е била, има на малък път следната структура. Следните директории. Имаме директория, в която се пазят всички неща за FMI, в тази директория има всички неща, които се пазят операционни системи, в тази директория всички неща, които се пазят от AC в коя година, и във всяка една от годините имам лекции, домашни и презентации. Ако речем, че искам да отстъпя лекцията от 2019 година, това би означало да напишем някакъв път, който вътре в себе съдържа 4 директории. Тъй като това е не особено оптимално. Всяка година мога да се правя един симлинк в моята home директория, който да сочи към конкретна директория на вътре в структурата. Пример би бил, мога да си направя Simlink OS, който да сочи към директорията FMI, в която има вътре в нея директорията OS, вътре в нея директорията, за която година говорим, и вътре потенциално в Lectures Presentations или домашно. So far, so good? Така. Simlink-овете хъбят iNode, хъбят и data блокове. Защо? Защото симлинковете имат съдържание. Какво е това съдържание? Път е до файла, към който сочим. Вторите специални файла са много по-интересни. Това са хардлинковете. Хардлинка е второ име на файл, което не е същото като симлинка. Защо? Защото хардлинка не хъби data блокове. Поред зависи от това каква е конкретната имплементация в файловата система, която използвате, хардлинковете ви могат да хъбят iNode-ове или да не хъбят iNode-ове. В екста семейството хъбят iNode-ове, но това, което правят, много добре се вижда на тази картинка. Да речем, че този iNode репрезентира файл, който се казва F1. В момента, в който направим хардлинк към този файл, да речем, че хардлинк се казва F2, да блокираме iNode, който iNode ще сочи към първия. Технически погледнато и двете имена, като тръгнем да им променим, когато ги достъпим с цел да променим съдържанието на тези файлове, ще стигнем до един и същи data блокове, които ще променяме. И да, това е второ име на файл, хардлинка. Тъй като в този iNode запазвах iNode на оригиналния файл, към който сме направили хардлинк, имаме интересни лимитейшни на хардлинковете. Първи лимитейшн, не можем да направим хардлинк в една файлова система, който да сочи към файл в друга файлова система. Някой може да ми каже защо? Супер. Един поинт, да. Различни таблици. Кои таблици? Много таблици. Точно така. Също ли мислите? Че супер блоковете са различни. Точно така. И казвам с други думи, iNode 5 в рамките на една файлова система сочи към едни data блокове, но в рамките на друга файлова система може да сочи към други data блокове и оттам различно място по диска. Браво за това. Не можем, не трябва да правим хардлинкове към директории. Защо? Защото това създава интересни проблеми. Тълдъра не го правете, мисля, че няма действа. Не, не може вече да се прави. Не може. Енфорсмънтът е вкърнал поне 7-8 години. Страхотно. Та си оговорихме вчера с него, просто се забравя. И с суда? Никой не може да го направи. В кърнал драйвера е забранено, защото се получават unambiguities, за които следващия един час мога да ви говорим. Да. Файлът, към който сочи оригиналния iNode, как знаем да изтрием и хардлинкове? Тоест, всички, които сочат към това iNode? Драго, много добър въпрос. При нас говорихме, че в iNode има едно поленце, което поленце е links count. Това поленце обозначава колко iNode сочат към текущия iNode. Това е малко трик. Да го кажем по-просто. Ако има един файл и направим хардлинк към този файл, в iNode, в който се пази съдържанието
на файла, на оригиналния файл, link count ще стане 2. Когато от файловата система премахнем асоциацията между име и inode, link count ще падне с 1. Няма да маркираме inode като свободен, защото има друг inode, който сочи към него. Нямам никъде как работи с smart pointerите, но може би да. Близо си, но да, а за тебе вече мога да го покажеш. Hardlink, softlink, symlink и stata. Почерпи, едно ми е името на файла, окей. Това, което направихме тук, направихме F1 и F2 като нормални файлчета, празни файлчета, които са с 0 size. Сега, след това направихме линк между F1 и F3, т.е. създавахме файл F3, който обаче е hardlink към F1. И последното нещо, което направих е да симлинк на F1 към F4, където създадох реално F4, който сочи към F1. Разликата е, че забележете, това тук има size. Тоест, това има този файл тук, има data block. Този и този има тай ноди, които сочат към едни и същи data blockове. Спанахте ли? Съответно, сега тук виждате имаме link count. И забелязваме, използваме командата start, с която виждаме информация за този файл и ще се наблегнем на inode. Така забележете, че F1 и F3 имат един и същ inode. И това е идеята. Сега, тук проблема е с това, което казахме, че hardlink е нов inode. Защо подявате един и същ inode? Идеята е, че тук е така, сочите този тук, блокчетата му, и това е друг inode, обаче реално сочи към предния, защото тук му е контекст. И докато не изтрием всичките inode, този контент няма да бъде изтрит. Ако изтрием червеното борче, ще изчезне единия файл. Ако изтрием и синьото, ще изчезне и data. Ако двете ги имаме и изтрием само синьото пък, пак ще ни останат дейта блокчета, защото ние не сме ги стрили. Дейта блокчета се референсват и от двете неща. Имаш ли въпрос някъде? Аз. Да? Каква разлика между хард симлинк и шорткът? Да, за Windows може да кажеш, че шорткът е симлинк. Въпреки, че и в Windows, в NTFS, има много голяма разлика между шорткът и симлинк. Защото симлинка, като файл, който отваряш на файловата система, и тук извинявам се, че отбиваме към Windows, ама тя да знаете разликата. В този файл тук, в контента му, имате пътя към F1. Имаш инструменти, които фолловат симлинка, и инструменти, които не ги фолловат. Част от инструментите може да им кажеш какъв behavior изискват. Повечето команди, неща в Linux, реално използват това и като видят, че това е симлинк, това го знаят, защото в случая на iOS не го показва и тук е така, показва, че това е L-link, симлинк, и файловата система казва тази информация на application. Application-а може сам да реши дали ще фолловне да прочете съответно тук на F1 файла или да се опита да едитва F4. Не е зависимо от това как е написан application. Ако е добре написан, най-вероятно ще пълваме F4, ще отвори F1 и ще пише в него. При което това означава, че и тук е така, имаме един път, който е F1. А в шорткътсите в Windows имаш пътя, обаче ако този шорткът не завършва на лънък, т.е. самия файл да е маркиран, че това е симлинк, шоткът, никой не знае, че трябва да отиде да следва пътя и да отвори файла. В NTFS имаш също симлинкове, които правят абсолютно същото нещо, т.е. за повечето апликейшени това работи. Т.е. ако ти отвориш с лод, отвориш шоткът, той не ти отвори файла, който е... Добре, на по-нов Windows може да ми отвори, не знам, не. Моя опит е, че като отвориш шоткът, ти отваря текста на шотката вътре. Не, докато ако отвориш симлинк, дали в NTFS, ще отвори файла, който сочи симлинк. Да? А какво ще стане, ако направим нова на F4?
МВ на какво? На симлинка. Да, да го преименуваме нещо. Не, да го преместим в друга директория. Преместим в друга директория, нали? То път е грешен. Така. Нямаш никакъв проблем с това да имаш симлинкове, които сочат към несъществуващи файлове. Защо? Защото какъв им е контент, нямаш абсолютно никакво ограничение. Това ще стане. Ще просто... Точно това става, ето. Обаче, ако направиш така симлинка, един интерес, къде сме? В TMP Links, тук направим F1 да е към F4. Това, което ще видим сега е, че F4 е към пълен път вече. Read link върху F4 ни дава пълния път. И сега, ако преместим F4 върху T2, тук, като му кажем cut T2 F4, хайде, не показва празен файл, нека да напишем нещо тук в F1. Имаме контента на F1. Тоест, проблем ще е малко преместиш нещо към което се очи. Не, трябва да разберете две неща. Нека ти да скажа за full path и relative path. Тук е перфектния момент. Имаме два начина да реферираме файлове. Опа, сори. Един начин е релативен път, другия начин е абсолютен път. Абсолютният път е път, който започва от root директорията. Разбирайте, започва с slash. Релативният път е всеки път, който не започва с slash. За да получим абсолютният път от релативния път, към релативния път добавяме current working директорията. Коя е current working директория? Директорията можем да разберем с PWD. Това е да. Това стана ясно? Добре. И трябва да приключваме. Само секунда. Я свърна на това въпрос. Имаш инструменти, които, като им кажеш да работят с Simlink, част от тях биха да реферират Simlink-а, част от тях не биха. Пример би бил, ако имаш Simlink, който се казва S1, точно е някъде, Unlink S1, би ти изтрил S1 файла, а не е тук е посочи, по-друга се греша. Ако кажеш cut S1, ще получиш съдържанието на файла към който посочи S1. Тук разбирам, стъркотно и отдаде май на тези върхна въпроса. Аз бих по-скоро Стъркотен въпрос. Това, което получаваш е broken simlink. Т.е. simlink, който сочи към път, който не съществува. Това по никакъв начин не е проблем, какво случая? Ето, broken simlink. Yeah, okay. Да. Точно това се получава, защото е релативен път. Втория абсолютен и работи, тук нямаме грешка. А горе, като направихме, беше релативен, аз го направих текущата директория и ти някакъв другия. Тоест, релативният път е текущата директория. По-високо, защото по-скоро е по-високо. В нито един файл не се означава пътя. Тоест, всеки път, когато давате някакъв път на файловата система, би оскърнала, се опитва за всяка една директория да провери коя е главната директория и дали главната директория е mount point. За mount point да си говорим следващия път. Добре, а... Не си тръгвайте секунда,